И здравейте, пингвини! Ние сме Maximcho Productions. Ние между другото сме Productions, трябва да го кажа. И това е първия експериментален подкаст, който ние правим. Може би ще забележите, че нямаме микрофони, това не е важно. Важното е, че имаме идея и се опитваме да постигнем. Аз съм гладен, не знам за идеята. Ти си като Вико на... Аз съм гладен! Решил съм да ядам храна от другите участници. За това участвам. И след това гръмна порционната чиния. Как ще да е? Днес решихме да се казва нашия подкаст "Края на месеца на маса". Преди 30 секунди. Да. Го решихме. Качеството си е ужасно. Какво да правим? Също така Чувате, така че... Те и Володя чувате. Трима човека сме. Значи, ако направим 169 абоната, викаме Володя Стоянов за специален гост. Лайв подкаст. Да. Да, добре дошли на "Края на месеца на маса" подкаста. Добре ме. Така е. Днес сме, може би, всъщност това преди 10 епизодите ще излезе. Ако е излязло преди епизодите, днес готвихме баница и салата и това ще правим. Ако е излязло след епизодите, добре дошли, вече знаете. Така. Аз ще ям. Аз съм болен. Да, не се покаваме. Сега влезе, ако се казва, просто го трепа. Да дойде, да седнем на масата. Края на месеца сме. Края на месеца. Това е важното. Въпреки че началото, ама те това не го знаят. Не го кажем края. Да. Поводът днес е изключително специален. Любчо ми дойде на гостя в Лондон. Не сме виждали половин година. Днес, да. Не, 5 месеца. Почти. Половин година. От миналата година не сме се виждали. От една година не сме се виждали, от 24-та. Да. Тук трябва да покажем. Трябва да покажем Ханкрум. Ханкрум спонсорира на... Не спонсорира. Ханкрум, дайте ни пари. Обещаваме. Дори от само Ханкрум да пи. Yes. Не е много лоша, ама не е гадна. Не е лоша. Хайде сега обаче да видим баницата. Тя как е. Значи... По-хубава баница за сега. Та баница е топ. Така, баница... Значи, ако сме качили видеото, идете да гледате. Ако не сме го качили, очаквайте да видите как се прави баницата. И... да. Оканка. Перелик ли беше тази оканка? Перелик, да. Оканка Перелик 5,59. Да, тениска Ферари. Кингс, да. Дограма... Не знам. Там е дограмата. Дограма не знам. Със сигурност няма да е дограма чукуро. Още някой правим да кажем. Всички не могат да спонсорят такова. Том Колонка плюсчи. Да, холандска бе. Биш да не дървам. Райсвайк. 22,88. Това ще рече, че нямам да кажа. Поздрави на всички. Какво трябва да се казва, бе? Сега имаме някакви... Избираме си или следваме на заведа. Или следваме някакъв модел или се питаме въпрос. Парай сега разкажи нещо ще. Какво прави с живота? Събудих за Стара Загора и нямам да заспа в Стара Загора. Имах много интересен ден. Малко ме помоля да взема матерница за Лондон. На летището нямаше матерници, но пък имаше Ханкрум. Така че... То е достатъчно. То е за душата матерница. Да, това е матерница за душата точно. Взех луганка, взех кори за баница и сега едем. Сега сме щастливи. Не става нещо много важно. Значи да ви го похваля този хубавец е тук. Мисли? Според мен английското правителство трябва да ти даде един медал. За това, че ви спонсорира днес. Значи, вместо да
като се качи на влака да се сканира картата и да се купи билет, той се качва на влака. Пристига в Лондон и не може да се сканира картата, защото не е сканирано на качване. И няма билет и вместо 15 паунда плати 75. Вижте, вие влизате в летището на Станстед. Минава паспорт на проверка, питат вие кой сте вие, за какво се борите, с каква цел идвате. Ти не мина ли през машините? Опитах се и не ми даде. И трябваше да се връщам и трябваше през една ждана от кой съм. Трябва да обяснявам кой съм. Да. И след това излизате от главната сграда на летището и търсите къде е гарата, защото Станстед е далеч от центъра на Лондон, на към един час от влак. И в момента, в който влизаш в гарата, явно някъде има място, където да се чекираш картата. Но, тъй като си бунак, като виждаш къде е това място и като влакът те заминава след 2 минути, и си викаш, то сигурно е безплатен просто. И не си плащаш нещата и по този начин се озоваваш в центъра на Лондон, на гарата, но точно само на гарата, не можеш да излезеш от гарата. И трябваш да платя скромна сума пари, колко тя дава. Казах колко. И да, не беше много забавно, но... Така че за всички, които идват в Англия, не забравяйте да сканирате картите, не да вземете билет на едно дете. Много е важно. За да не получите глоба, която е много... Която е в колко? Четворен размер? Петорен. Петорен размер. Той е добре, че пак мина с толкова, защото ако на метрото да направиш това, 100 паунда. Ако искаш? Което е някъде към 240-250 лева. Не. Но пък в метрото няма как да се объркаш. Да. На гарата можеш. Така е. Не можеш да се качиш на метрото, ако не платиш. Амстердамското летище е по същия начин, Слотerdijk. Един път не видях, ама там няма глоби. На база на пътуванията, които си правил, отчита къде си ходил, къде си бил евентуално и по този начин смята колко билета. Да. Тоест ако един път се забравиш да се таксуваш, няма проблем. Това е хубаво. Тук няма такива работи. Това си, но с пари се решат. Капитализъм. Какво да правим? Приложим формулиране. Разякай. Да, тук живота е много хубав, когато казваме времето реши да е британско. Така да, когато ти казвам, времето реши да е британско. При което валеше така, както аз съм се виждал от 2-3 месеца да валеш. Ако се понамокрихме. Аз един месец да влизам. В Холандия, да. Няма то, защото е до морето. То не че тук е много далеч. Тук е да. Ама, все пак... Даже би трябвало да е на относително същото разстояние. Ми Лондон спрямо морето и... морето... И тук трябва да е малко по-навътре. Не знам, трябва да видим на Лондон. Трябва да. Проблем. Много хубава банца. Радвам се. И да. Първо впечатление от Лондон. Лондон е много исторически град, очевидно. Има всякакви хора в него. Предимно китайци. Все пак, да уточня. Да. Но пък е интересен, със сигурност е културен град. Със сигурност има много какво да видиш. Утре. Като за население 1,5 пъти България. 9 милиона? 6. 9 на 1,5. 6 милиона, ако не е по-малко. Но да кажем 6. Защото ако води 6,5, ама и двамата се водим, че сме в България. Да. Това ние не сме. Так не сме. Браво, това брат. Трябва по-често да правим подкаст. Да се виждаме по-често, май. Да, като се видим да правим подкаст. И подкаст на реката. Омали! Това наистина, ако го направим,
Не може да направим на стрим. Ама какво не била стрима? Няма значение. После вода в YouTube. Да. Знаеш, това е... Подкаст на реката, хора скоро очаквайте. Спойлер, евентуално. Ако не забравим. Половете да салата, много добре се справя. Мислим. Да, Или не съм се справил, ще разберете евентуално в бъдеще, или няма да разберете, или вече сте разбрали. Ние вярно, че правим, че да правим ревю, бе. Кой ми? Не на журналата. Всичко 10-10. Да, съгласен съм, всичко е 10-10. Ракитката малко е смотана, ама тя се люба този това. Не знам, грозва съм си, да, Не, така е. на хубавото. Грозовата е много хубава. Не намерих на Duty Free в София. То е хубаво, сега да пием ракия, да се дезинфекцира, защото... Да, и пак. Не ми падна думата. Ще видяха. Лук имаш? Имам. Да, да сложим салата. Ама то е за готвене. Не е любов. Нищо е. А те като гледат, ни тая баница не могат да задеме тази вечер. Ти не можеш. Аз съм гладен. Двете ви. Ще пием комшите. Да, никой няма чеп. Да самага тук. Значи ако се оплача такива комши. Я разкажи сега, какво мислиш за всеки? Най-вероятно никой от тях няма да гледа. И да гледат, няма го разберат. И да разберат кой го тук. Да, като цяло. Ние докато го качим, аз не трябва да живея тук. Ами, като цяло не мога да се оплача, може да е много по-зле. Но. Това трябва го изглеждаш. Ядем баница на воля, заедно с канко на кема. Няма какво да се облъка. Вярно е. Това е пик, фотопен. Здраве! Айде, здраве! Той канко не го спи. Как бе? Сега ще го дам. Да ви кажа, тази чашка ми я даде гаджето. Тя само писа nice, short glass, where did you get it from? Да, къде? От Барбадос ми я донеси. Тя ходи там по вакансия. Значи да ви кажа, може да е много по-зле с... Преси си говоря за тях, те влизат тук минават. И не ме разбира, да, се преказвам. Кой му казва тях? Чуеш? Идва. Пристигат. Значи, хубави съквартиранти имам. Проблема е, че така малко не ги интересува за общата част, защото ние сме апартамент, така се води, 6 стаи и обща баня. Обща кухня. Всяка стая си има баня. За щастие. Дели си като в тюбовче. Що? Вие се споделят. И ти с коя споделиш? С Кумик? С китайката. Виждал ли си не е удобно да го кажа на подкаст? Що да съм видях как ми го ношенци? Косми! Мали. Как се даде? Това не съм чувства сигурно. Той да става така с тази седмица. Няма да е. Еми кой частка само. Чува се някакви тън. Да, дута отвънка от коридора. Хубави съквартиранци не мога да се оплача. Реално не мога да се оплача. И виж баркода, бе. Виж като такова дестилерия. Не бе като дестилерия тая казаника. Да бе. Много яка. Вижте баркода. Да много виждате те, ама. Канкрум. Ханкрум. Хубави хора са, ама не се грижат за общата част. Тук кухнята е много зле. В смисъл, ще видите на другите видеа, ако ми качим тази година, ще видите... Или ако това го качим. Или ако това го качим. Ще видите горе-долу какво става. Сега е чиста кухнята, сега е чиста. Като стане мръсна, тук е ужас. Просто котоните,
представи си бараш котлона и по пръста ти има един слой мас, лой така, са билей. Да. Те, че не мога да кажа на колкото. Костика, да. Сега тук, ако се огледаш, е пълно с винарки с кухнята. Не, защото не си фърват букука. И аз какво да правя, нали съм добричък. И чистя тук, като никой не вземе инициативата, сващам мопа и чистя тук. Бърша това. Откъде са ти съгласени? От кои държави? Имам една французойка еврейка. Двама човека са един. Французойка еврейка. Имам една британка, в смисъл тук съм си. Имам една индийка, която е родена в Великобритания. Една с азиатски черти, която е също родена в Великобритания. И един с... Мусулмански черти, родена в Той е Великобритания. мюсюлманин, да, не знам от коя държава, родена в Великобритания. Тъй, че... Да, общо взето. Нека да няма. С Бирштайн. Общо взето имам от всяка раса, ако се замислиш. Само чисто черни няма. Естествено, Макс от България. Не. Накъде влизам? Няма. И то аз най-добре се справям тук с общата поддръжка. Аз пускам правосмокачката, тук в кухнята, в коридора, нали, гледам да ме е чисто, това, тя малаче. Няма дразни, като се съберат 15 човека в кухнята, не дигат много голямо домашно и не може да се спи. Тоест, събират се тук в кухнята и се прави някакъв фон. Да, като ние сме сама, представи си по 8, 15-16 човека. Не чак толкова, ама Пият ли да се? си знам. Не питаш. След това е там цялата машика е с водки и бирички. Ясно. Ама... Хубаво е да се казва това нещо. Ние в Тюбовската квартира, като изключим един път, от който аз съм ден, винаги си казваме, като викаме някакви хора и Браво. има консенсус. Не, че някой има против, ако си поканеш някакви хора, просто се заявява. Да, естествено. Трябва да се знае предварително. Само на родения ми ден малко бях подпирал и... Ама те разбраха от движение. То, аз доколкото разбрах, вие не сте планирали да ходите вкъщи вече. Не. Да, колко се случи. Те са най-ходите, не знаеш. Това беше хубаво, Следващия ден на изпит. Мари. Не го взе. Той ти за тази се покажа. Нищо бе. Важното да сме живи и здрави пък те. Назаре. Ай, назаре. Тая музика направо. Питието, храната, музиката. Значи да ви кажа там пингвини, зрители, кои са. Каквито са възприемате, Да. Да. Тук напоследък, когато съм в Англия, като дойдох и много ми заслушах чалга. Много. Не се пусках тук и чейти с чалги и такива работи. Ама сега тук напоследък... Не. Не го усещаш. Само Слави Трифонов, нали? Кръстаги. Не, чалга парчета, там е единствената чалга, която на Слави Трифонов. Отново има един много хубав албум. Така са само чалга. Главно чалга на него, не е само. И него си го пускам, но напоследък Веско Маринов сега с Володя, много ми допадна Володя. Като пътуваш за университет, на колелото, карам, духа вятър, вали и трещи, обаче Володя в ушите и в сърцето. Те са пред душата направо. Така е. Да ви кажа, Доктор Пепър, много хубаво. Може някой да просто бъга от още някого. Как се казваше магазинът? Не бяха. Да, благодаря на Сейнсбърис, че ни даде толкова продукти да направим тези хубави манджи. Благодаря за неспонсорството. Да. Колко паунда пръчкаме? 25? 25. 25 паунда. 25 паунда за двете ви. Да, това виж колко много храна. Да.
и горе-долу 1 кг сирене, едно кисело мляко. Нямаш килограм, 600 грама. 600? Да, за по 300 грама. Да. Значи 600 грама сирене, едно олио, това ли беше? И един доктор Пепър. Не, имаш някакви други дървнотийки там, ама... Доктор Пепър. Линк в описанието. Добре, мислиш ли, че тази фаза, дето си слушал музика е... реално е била фаза или си дошъл тук и си променил начинът, по който гледаш света? Или някак си? Мисля, за чалгата ли имаш пред? Мисля, че защото почна да тема. Да. Не, чалгата беше само фаза, за да упреждават, той или това беше. На 2-3 дискотеки, това ме мързва. Володя ми омръзва. Не, това съм забелязал, че Володя без помърнено от старите хитове не омръзват. Защото те носят послание на музиката, докато чалгата е чак тарага и това е. Като цяло старите песни, не само чалгата. Да. Защото сега излезе някоя песен, без значение на кого. Да се слише някакъв поп-певец, слише поп-рок певец. Излиза и в много редки случаи тази песен се забравя след един месец. Докато има някакви песни, които са от преди 50 години. Да. Или сега на моя случай е 30. Около 30. Не мога да кажа точно така. Той е 30 годишен, тъй като го гледам. Само на 30 не. На 30 по 30 по-скоро. Много любов към възрастта. Да. Ама и такива песни, дето са по-стари, нали, не само народни песни, ами като цяло естрадна жанр, рок жанр. И се остават през поколенията и не се забравят. Докато сегашните песни, които като излязат до голяма степен, са едномерки. Което не знам. И то не е само до чалгата, там е за всичко. Или не за всичко. За жалост за. Имаш право. Колкото да е гадно. Тя е сложа още баничка. Много хубава баница, уникална. Аз защото не съм мял скоро за сам. Ти последно си беше в България? По Коледа? Коледа. Преди Коледа даже. Аз днес. Седе съм. Що имаше време даже и да скоро. Той е скоро иде за подкаста. Значи, много хубаво. Как се казва този подкаст? Да, трябва да име на подкаста. На епизода, Да, за епизода. Ние трябва да му сложим и най-шумния секции, дето прескачаш до тях. Де са ти надписани и ти си ги избираш. Разговорът не е толкова несвързан, че не мисля, че може да се свърши такова нещо. Не, точно за това да се ползва. Защото не е толкова несвързан, че просто някой, ако е заинтересован в нещо специфично. Чаптър 1. Интро. Чаптър 2. Въпросителни. Чаптър 3. Не да знам, брат. Не. Чаптър 1, нали интро. Чаптър 2. Музика. Чаптър 3. Как са те губили. Нещо такова. Да. Ма не знам как се прави това. Няма да знам и трябва да знаеш ли? В YouTube са това. Да, бе, трябва да изгледаш целия вод и да слагаш от еди си коя до еди си коя минута. Се случва това, от еди си коя до еди си коя. Естествено, ние се хващаме на хората за подкастите доста след като беше тренд. Да. Ние го правим за лова, да не. Да. Не, те, защото няма какво да правим. Трябва да имам TikTok битка с Волен Сидоров и Колагин. Това ще е края на максимум. И Марко Пазов. Четвърна битка. Мали. Това ще е края на максимум. Като да го кенсълнат за винаги. Гледай късно нарязал това, къде седи това? Това е монголска салата. Вярно мяза на монголско мустак. За монголска не знам, За старозагорско момичешки. Ще биде. Който схване тази
Препратката с истински лица е напълно случайно. Който сване тази препратка да удари лайк. Който не сване също. Който сване тази препратка да удари нас. Ако има. Ако не е... Сега няма да сме. Сега пред камера не бива. Като съм знал, да може. Ама... Добре, даже окръста идиотизми. Тогава... Добре. Ама не, той иначе тогава целият подкаст трябва да се казва. Всеки е прозволя идиотизм. Да. Аз от тук не мисля, че сме доставили някаква стойност на... За музиката да си говорихме. Да, за музиката, да. За баницата, докато обясним какво... Да се хвили кой подкаст? Нашия подкаст? Нашия подкаст говорихме ли някой да се? За реката. Там ще е много яко. Там ще е много яко, защото... Чакайте да ви разкажа сега какво е река. Но те дето не знаят. Защото много хора не знаят какво е река. Той е. Тук е братано. Помислихме за двамата. Да ги късни. Ти ми гледай колко има да изпираме. Тя въобще не мога да се чува. Аз не съм мога да се чува. Тя е слаба. 37 градуса е половина, много зле. Не, много добре. Ханком спонсор, моля. Та на реката, идеята е да събереш с приятели, да изберете случайно място на някоя река. По-добре ако е чиста, да можеш да се къпиш. Ние за това веднъж ходихме до Бяла река, другия път ходихме до Жепчево, но идеята да не е само река, да е като цяло водоем. Защото водата е хубаво, като има вода около тебе. Релаксира такова, спокойно. Особено топлите месеци. Да, естествено. Аз говоря за лято, защото зимата, кажи кой ще ходи на река зимата. Тъй. Това говорим за топлите месеци, от юни нататък. Май. Идеята е да събереш приятели, колкото повече, толкова по-забавно. Ние какво правим? Сутринта събираме се пред Kaufland, отиваме, купуваме, което може да се сетим. Идем пред Kaufland. Да, отиваме, купуваме и сега почваш като гайга на Малкоданска. Свинска брата прежива без хос, само за 10-99 кг. Да. Ние месото не го вземаме това. Не, защото избавяваме всичките възможни майки. Да. Отиваме пред Kaufland и... Не, това в нашия случай може пред Била, може пред Lidl, може пред Метро. Метро ще е то за много хора обаче. Метро пак става, просто е далеч. Ако ходим на Жепчево, където да се... Ама трябва да някой да има метрокарта. CBS, като цял някакъв магазин, и купувате за през деня какво ще ползвате. Храна, въглища, ако ще печете, нали... Скара. Да, ако ще правите скара. Реално е скара на реката. И... Модерните деца му викат пикник. Да. Пикник, ама екстендената версия, защото пикника отиваш и ти е готова храната, а пък при нас отиваш и го правиш там. Примерно, ние от моята градина с майка ми, която я гледа, аз взимам зеленчуците, купуваме месо сурово, отиваме, имаме един приятел, дето са много добри на скара, Гена, обичам те. И те правят скарата, момичетата режат салатата, има някои деца така избягват груповата работа и ходят или да ловят риба, или да се къпят. Или да играят футбол. Или да играят футбол, или да играят нещо друго. Но като цяло сме така заедно, задружни и правиме общата маса. Това е маса на реката. След това отиваме, обязваме, раздигаме. По принцип не раздигаме, оставяме ги. Те муките и те да си погапнали, и те са хора. Един си, че си сам не се повярва.
И кога не сме си почистили? Не си чистим, веднага седя, бе. Оставяме го, мухите отиват, изядват го всичкото. То това е за... Той имаш някакъв чай. Не чай. За мътърци май. Да, на Коледа, бе. На Коледа. Дето не дигаш с Франция, за Богородица. Да, има ние не всяка как го прави. Да, и за мухите. Защото сме добри хора и... Мислим за природа там. И те са хора, трябва да ядат. Мухите, да. Justice. Хаштаг Justice за мухите. Хаштаг Justice за мухите. Това искаш да го дадеш? Няма да гледаш. Не, съмнявам се, че мога. Дали може още? А? Дали не може още? Да, ма искаш го. Няма да Ме тук ще го треже и това мога да го тук. Искаш се? Ево? Та, нали, раздигаме се след това и седиме, примерно, нали, отиваме сутринта към 10, 11, всеки път били за 12,5. Но идеята е за колкото по-рано, толкова по-хубаво. Отиваме, нали, правим скаричките, всичко правим. Примерно предния път, на последната река, не предпоследната, нали, последната беше у нас, защото завалеше. Беше на последната река, у нас да беше. Да, тебе нямаше. Ти беше тръгнал за поинта тогава, защото беше септември месец. Да, не съм. Предпоследната река, идеята беше, аз бях за аварици, бяхме на Жепчо, да отида да почна да ловя риба. Нали? Обаче имаше... Нов сторилайн. Да, нов сторилайн. Обаче, така, не прецених колко е рохка земята около язовира, при което колата леко потъна. И въпреки, че 4 по 4... 4 по 4, Toyota Land Cruiser. Нали, въпреки това, така... Въпреки това, приятел в нужда се познава. Да, трябваше той да дойде, да се вържа. Да дойде да се хване лебедката за колата. И той е закъса. И аз закъсах. Защото Пежото е с предно. Защото Пежото е... То не е на издихание, той е на плюнки живота. Не знам. Да, абсолютно. Пежото е легенда, но... Пежото е легенда, ама замира. Вързах се за него, издърпахме се, всичко беше окей, но там отиде някъде към час и половина. Ние бяхме 10 човека момчета, бутане, дърпане, и нищо и не побързва колата. Голяма беше тогава. Голям. И аз докато разбирах как работи лебедката, час и половина отиде. Че трябваше да се спасяват две коли. Изведнъж. Ама, поправихме се. Вадахме много голяма риба. Гената, нашия голям приятел, има снимка с една. Просто звяра. Коля е толкова голяма. Тежко. Тежко да оттама. Едва ме изкара направо. Чеш му ми заде ръката. Добре. И така, такова кой имаш? Каквото му е такова. Но не, той не се мазъмка как я държа така. И тя е толкова голяма рибката. Е така. Ама... Да. Тата се е малко по-голяма, да. Ама това е идеята на реката. Отиваш да се забавляваш с приятели. Първата река, помниш, бяхме взели въздушни пушки. Аз бях пак взел въдица да ловя риба, но не бяхме на реката, това е нещо. Ние приятели се къпаха в реката, бяхме доловошник. Под пречиствателната станция, естествено, долу по течението. Това ли беше първата река? Да. Ти беше там, бе? Не, някакъв това, да. Да, 23, аз може бях с Там дето Крисицо и Лазар влизаха и после имаха разстройство. Да. И след това имаха проблеми с стомахата. Да. Именно. Точно това ще да кажа, че трябва да се внимава къде се ходи, защото не всяка вода е абсолютно безопасна. След това вода не напита. Абсолютно. Значи хубавото е поне, че утре няма да готвим закуски на хубава. Ние за неделя имаме да те направим нещо. Неделя ще правим луканка с чипс от кори.
Ти монтираш в 5 не? Да. Ти знаеш и 15. Нема време. 44 часа. Колко? 44. Добре, какво перфектно? 44 ми е вашето число там, като нашето 359. Да, верно. Друго системата. Много. Пилот на Ферари. Да, пилот на Ферари. Вече мразя Ферари, не ме се. Вече мога да спра да мразя Мерцедес за моите любими. Вече се за италянчето. Кимион Тунели. Той ли е в? Той много жест. Това е човека, който седа Вико. Той ще на Вико. Да, Вико го седа в Формула 1 пилот. Кога бе? Не знам как, не знаеш. Не знаех. Бях го намерил в Инстаграм и той. Да. Той беше в някакви джуниор Формула 4 или азиатска, китайска. Казвам го на Вико, Вико го последва. Обаче Вико в този момент беше Виктор Колев 44-63. И с профил на Мерцедес на жълто. Да. И Кимион Тунели го последва. Браво. Тогава още. И сега Кимион Тунели стана Формула 1 пилот. И сега Вико го следва Формула 1 пилот. Да, много. Трябва още да го следва. Но, верно е. Формула на пилот. 4000 човека следва, обаче един от тях е Вико. Браво. Това е човек с руска. Явно. Ако Вико качи нещо, ще му излезе на фида на... Вико да качи някой от моите глопове. Ма ще го последва. Може пък да го пише. Не знам. На мен толкова хора са ми писали от много дете. Значи, да кажа за тях, които ме следват в Инстаграм, то сигурно са един-двама човека. Не ми се чуя. Да, сигурно са само приятелите. Че всеки ден качвам по някакъв смешен ноут. Ноутовете са там малко такова. Кратки бележки. Да, то всички ги знам, ако го обяснявам. Да запълваш и пълно време. Сигурно трябва да сме направили половин час вече. 45 минути. Да, не се говори още. Дай на мен. На мен ми се гледат немите вече. Ти ръка и живота. Представи се, ако не е записал. Ще съм разочарован, но и не особено разочарован. Да, някакво ще ми е спокойно. Та всеки ден качвам различен ноут. И много хора им допадат. Примерно днескашния беше She call me Mao the way I lay the dong. Като го кажеш, някак се звучи по-кринч. Да. Но пак е смешно. Да. Той е кринч и е смешно, разбираш? Не знам. И те като гледам направо за да такова смех. Познавам се. Да. Но това е идеята на ноутите. Те, че ще му пратя някой да го качи. Ким може да го види? Кимчо. Кимон. Кимон го види. Много хубава баница препоръчвам. За поръчки пишете в описанието. Не действаме на адрес. Ние не действаме никъде така. Не готвим официално. Кажа нещо друго от тя. Може да продължим да слушаме Вода Стилно. Ама не сме почнали така. Слушаме до края. Кажа някой в лице. Вие не англичани не играят така време на футбол. Кой е?
Евреи и англичани не играят в газовата камера на футбол. Кой ще се победи според тебе? Кой? Евреи, защото е на домашен терен. Голямо. Но. Чай са се тя. Ти си човека с вицовете. Абе, аз новите вицове да ти пращам, ги гледам, по ги забравям след това. Няма, отвори. Това магията на... Остарявам вече, човек. Остаряваме бавно. Остаряваме бавно. Не усет, не тук, бе. Не в Инстаграм, в месенджер. Погледаш. Имаш някакви цитати? Не, тук не, това са за монтове да ти ги пращам са. Ата. Ей тук. Къде? Е там долу. Мале, тук съм още старата снимка, ли бе? Аз не знам, че се сменил. Еми, в Инстаграм си посъдиш? Дай. Не, това не. Не, това не. Това просто ще го правиш, защото е смешно. Да. Не, това е от изпита ми. Не си говорим за това. Да. Това е голяма снимка. Не, това не. Абе, сега задържа този пръст. Дай. Дай. Каска с мотор е спрял някакъв чинген там или Пловдив и каза, още като видях майна, веднага разпрях 150, така е чапа 150, просто каската малко не застарява. Това не знам дали го чуете, дали Иванова, това е голямо. Не, това не. Не. Знаеш, какво е жена, като Мерцедес. Много е гледам само да ме кара. И като този време за продавали, много е пробата на ликолията има. Знаеш, Много истински. В кумата. Чакай, ама не го пускаш. Значи Лили Иванова карала с мотор. И я спира ката Дже и казва, чакай малко, и казва, тъй като ме гледах как карате, поне 150. И тя казва, айде сега, каската му застаря малко. Дай другия. Ти го знае, човек да ви каже, сега бе. Булгар. Невероятни сме. Зимата, двама българи, Банско, мъртво пияни, вечерта тъще. Легнали си сутринта, станали ние казат, изложихме българи. Нищо братко, с пак другите и аз обаче не сме ги изложили и казали, че сме румънци. Това ли? Да, глупо. Ходи вече на сцената? Не. Тате, искаш ли да ти разкажа една забавна история, която чух наскоро? Казвай, сине. Съседаицата не знаел, че аналните топчета се вадят бавно О, не. и запалил задника на приятелката си като моторна резачка. Тате, искаш. Какво е цигански телефон? Ти от тъша. Кой е цигански телефон? Отива пеша на басейн и се връща с колело. Това е голямо. Ако си изгиеш дедовия, няма смисъл да се къпиш. Ако си изгиеш, Знаеш, само да ви кажа, какво ми липсва в момента. Значи, слушаме българска музика, къде има българска канал, гледаме Фейсбук. Нещо по-българско, това няма. Чакай. Да прибежа нас. Не, това го правят всички. По-специфично българско няма. Не сме обсъждали политика още. Вярно, както е, ще го направим. Нямам, мързима вече. Единственото, което ми липса е Вестник Телеграф. И се казва, не сме го тесни. Не. Слушай епизода вече. Пингвини, зрители, дами и господа, които са там. Лека вечер. Лека вечер и всичко да е хубаво. Айде спред. 45 минути.